Между другото, мога да ви кажа, че има за тези 100, над 140 малко години от освобождението от турско робство, има три исторически личности, при които България се е възползвала от противоречията във външната среда, за да извлече ползи за страната и държавата. Стефан Стамболов, цар Борис III и Тодор Живков. Чакам да видя четвърти. Ма не го виждам.